359 Hip Hop Awards и най-грандиозният Dance Battle с участието на танцори от ТОП 7. Елай подкрепи своите фаворити! Състезанието ще се проведе в два стила по двойки – All Style и Breakdance. Очакваме ви от 19 до 23 часа – Клуб Ялта. След 23 и 30 часа – парти с наградените за всички фенове над 18 години, заедно с горещите Сантра, Павел и Венци Венц, Мишер, PayPal и 500 така и Сантел Продакшн. Ще имате възможността да се потопите в магията на шоукейсовете на най-добрите танцори от цялата страна. Парични и предметни награди от партньорите на събитието Витамини Уел и Масив Бай Блок. 31 януари Клуб Ялта и 359 Hip Hop Awards. Елай спечели своя билет за гала церемонията на 5 февруари 2015 година. Вход 5 лева. Билети в мрежата на Eventim. Телефон за резервации 0897-870-230. Очакваме ви! Здравейте! Здравейте! Където и да си, каквото и да правиш, винаги искаш да знаеш повече. Започваме с хубавата новина за успеха на Кубрат Пулев. Трансферът на Димитър Барматов в Фулан вече е факт. Улови всеки момент. Ван Ер Сар отново е на вратата. От света на спорта. Темата на спорта. Всяка вечер от 21 по Нова Спорт. България се завръща на детската Евровизия. Ще бъде детска планета, безплатни страхи е война. Споделете една детска мечта, бъдете заедно с Крисия, Хасан и Ибрахим. Гледайте шоуто на живо от Малта на 15 ноември от 20 часа по БНТ 1 и БНТ HD. Yeah.